Погледнете, вие къде идвате? Горна Липица. Погледнете как Господ какво ми е дал да направя. Дай, виж. Задръж така. Дръж. Ето. Погледнете, това нищо не става от него. Погледнете буталото. За цилиндъра... Къде е цилиндъра? Ето. Вътрана така. Благодаря на Господ, че ми носят такива щупени машини. Не искам здрави, искам щупени. Да, по същество. Откъде идвате? От толкова време не е работил с машинка? 7-8 години. 7-8 години е стоял в мазата. Той верно рязал е, нали, ама... Не, след прерязването ние имаме трудеш. Толкова голям клас, 23-та. Просто е зарязан. Зарязам, а виж какво се чува. Какво се получило. Ще Да. кажа, че вътре има котлен камък. Да, Като на бойлерите. защо? Защото 23-ката ми нещо прекъсна и аз съм мислил, че защо. Дъври, тук вземах неща, сложих, 23-ката запалих, 23-ката сложих на 18-та и обаче не я завих и от плаката явно, да. И запалих и филма свърши. Точно пред тези хора сега ще направя машинката. Пак да я видят. Ето, погледнете. Дай наблизо, бе. Така. Спирай. Продължаваме с бутал. Ето, на щил. И бутален молот. За да го като ми пращате. Но с това как ще се разправям? Раздясал е вътре. И карбуратор той е загазил. Няма досовата клапа вътре. Щупено. Обичам да връщам машинки от отвъдното. Това е. Късата мъжение дали ще стане човек. Значи 3 пъти, на 3 зъба, гледай сега. 1, 2, 3. 1, 2. От нищото. Контакт. Капачката ти не става, трябва да смениш. Тото и да е косора. Да. Изгарахте час и половина. Разгоди, изгоди. Ами, как час и половина? 20 минути беше готова, бе. Аз къде съм пак напред, назад. Какво няма да се? 10, това е те. Еми, просто няма какво да кажа. Само едно мога да кажа благодаря. Кой е най-добрия? Дизела! Ааа! Дизела! Спирай, бе, пчел.